This is part 2! This is part 2! I'm so excited! This is part 2! Yeah, part 2! Wait! We're doing part 2 because there's something that's gonna come! Само Македония, новия бюджет, бюджета Вирджин Космос, помолучка! Велики апартаменти, велики магазини! Слово внимание, нека говорим, значи, за принцесите на Юсена Гата, за дъщерята, за булката, за виновниците, за булката, съседя. Стоп музика. Аз ще му бъда с Будханов. Значи, Алки поздравява своята сестра за номер 1, номер 1, без конкуренция. И Шерол, Пантера. От Димитровград. Ladies and gentlemen. Kiss her again! Хората без Димит. 1, 2, 3, 4. Десетовски, още може! Седяла, още може! 30-овски! Жената Бранка! Значи, от Алки за Йосеф специално! Айди кава ми пен, айди кава ми пен, айди пен, айди пен! Освободите пари! Значи, нема проблем, че много. Без кризи! Без кризи! Айде! И дама! Значи, още 20! Значи, Алки поздравява своята жена! Сидел принцесата! Зорна пастарена и роди край Гехена. Ой, Сибел, айди принцеса, Сибел. Значи, жено панда! Соло! Тихичко! Жено панда номер 1! Алки го казва! Без лимит! 1000%! Още 20 точки! Ама! Само за шампионите! Хората без лимит! Без конкуренция! Айде може! Всичко си насъщеш! За неговата баби и принцеса! Oh, yeah, have to be like this.